ce dispense ti hai, minha videocarta? Ну, залига, например, става. Сълнес чето, ако ама като пусна CSGO, например, и... Стан, пусна си стрима, пускай игра. Да, пускай игра, да. Хи-хи, двама чека вече. И аз съм феймъс. Правяме ги трима. Пробваме да си минал от една човек. Пробваме, как се играе. Как ти благодаря ти много много за Шерва. Юрия, здравей, брат, благодаря за Шерва. Аз ще се постарая да не ви говоря много много в играта. В смисъл да ва дразне. Говорете не са... Лудия брат ми бях малко взет с живота, човек, още взето много съм взет на работа, братле. Виж, не съм стримвал 3 дена, брат. Мъка ми! Добавя да много благодаря за лайка. Да, пусти. Какви карти? Така, беха Dust 2, Мираж и Трейн. Ау! Да, беше Мираж, беше Инферно. Играем всичко, не се пресняй. Днеска е така, като докато си играе Лига човек, някакъв... Това е, защо е, едно ще се мята да се бивате. Перфектни мапа. Давай. Николай, добре, пива е върно, благодаря много. Анастас Николай, здраво, брати, какво става машинка? Айде. Нали си ще загрявка без две, но аз ще загрявка. Ау. Добър вечер. Истинския мъж винаги първи на Dust 2 отива на бъто, той даже не купува оръжия. Той винаги първа. Албе, здрасти брат ми, бях доста заед нещо напоследък, за което извинявам приятели, че не можа да стримам. Надявам се след тази сутра, надявам се нещата да се поправя да почва отново с стримовете човек. Живот, брат, няма как, човек. Тия по-женствени, те за така купувах, ама... Аз с такова игра на лонг и гиришка с МП. Меки, брат. Намали ги, намали ги, да, да. Извинявам се за което, да. Благодаря много наистина на всички, които сте много хора са, благодаря ви много наистина, приятели от няколко 11 човека вече имаме, добър вечер на всички, благодаря ви много, че присъединявате. Да видим, ще цъкам с моя приятел, много добър приятел Велю и Нокса, съответно другите не ги познавам човек, мистер Бомбастик, който голям пич изглежда между това в играта. И другия файер би лайк. Не знам. Готин пич е, със смисъл, не ги познавам, обаче става голяма шо за сега, брат. Благодаря много, приятели, наистина. Оценявам го. Вело, виж, виж какво скупих, бе. Този човек. Велеч, и аз вземи калашника. Ей, този калашник си купих за 66 паунда. Не ми хареса. Еме, продадох го, в смисъл, продадох айтемите от Дота и ги размених за този калашник, човек. 66 паунда е, брат. Орбит МК01. Рядък е, смисъл такъв, че е рядко дропа. Много трудно мога да намери човек. Не, маркета не може да намери играта. Къде отиваме? Имате забор? Имате забор? Гледам тунел. Пара бе, бомбастик. Брат ми, 5 човека сме вече, брат. Он да на честа е, нагледан съм да. Това че говоря сега. Аз съм се загледал в стрима. Бацай Гоша Коста, добър че, брат ми. Благодаря ти много за лайка, човек. Настав Синко, благодаря много за шера, брат ми. Да нямам го. Ало! Ало, исках да взема глока, бе, стига, бе, човек. Два пъти на... Чакай. Дай, кое? Дай, кое?
повече. Ма, велиш брат ми 23-ма брат. Лудното са. Да бяга на лонга. А, лонга ли? Има един... Двама Б и един мид. Но не ме да го видях. Двама мид, двама мид. Влизам лонг, влизам лонг. Някто ме ли плашат? Плашвам. Плашвам си. Близко, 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 близко! Двама! Давай! Двама са ми на халфи. Долу, пип! Браво! И са на халфи двамата. Браво, чета. Той е един само, бе. Той е само един. А, давай за лаги. Мина на шорти. Я долу, бе! На халфи. Пичи, пръсните им пападжасте. Миличко, благодаря ти много. На здраве всички. Шорта, шорта. Не, според мен е шорт ще дойде. Ама бягайте ви, имате бомба за лонг. То скалда, брат, ти беса за лонг е. Абе, то стреля много. По-вляво гледай, по-вляво гледай. Ха-ха-ха-ха. Мислях, че не стигала, брат. Николай, добре, пацки съм ти благодарен за шеровете, братле. Наистина, оценявам го, братле. И Вайло Ванов, благодаря ти за шерчета, брат. Оценявам го, приятеля. Благодаря ви много. На здраве, душата, на здраве, на здраве. Не. Накъде? Чакаме да кажем. Аз пром лонга, брат. Момчета, измънахме за скапаната пица. Ей, дигай, не, че няма какво направиш. Къщи ли се някъде? Ти не играеш за бъто или? Един на кола, АВП на кола, момчета. Шорт. Давайте за шорт. Шорт има един. АВП кола. Лудница наистина, но оценявам го, приятели, въртле. Марио Алекс, благодаря ти много за лайкчето, въртле. Милен Иванов, здрасти, Миленски. Марио Алекс, здравейте. Константин Иванов, благодаря ти за лайкчето, брат. Наистина, оценявам го, приятели, лудница е днеска. Много благодаря. Лудя, благодаря ти за шара, брат. Знаеш. Мамин. Сега, аз се развълнувах супер много хора. Не очаквам. Торт един. И щит цит ме, брат. Някой залява пет на това. Торт върна. Син, виж лонга. Последни на 12. Аз ти паза АВП-то. Не, аз си беше. Той не беше с АВП. Също не беше едно АВП. Оля, това ме прибили с АВП-то. Това е много чакър. Остана, защо мистер Бомбастик искаш тайм-аут? Отиде за пицата. Да си вземе пицата. Добре. Сим, да... Кое е това, че? Зарганя! Николай Петров, здравей брат ми, добър вечер, какво става машинка, как си? Георги Барковски, виж дискорд. Той е стрим пръкна в небесата, много ми липсваше. Благодаря брат, наистина оценявам го, приятел. Лудниче, 28... Не, той изключи микрофона, говори по телефон си. Аз ли? Не, аз откачам на стрима, брат, лудниче. Лудница е чек, 28 чек имаме, благодаря на всички междуто. Трудно повече хора да те гледат душата, благодаря ти много гапче, наистина оценявам го мило. Да видим сега... Заргания!
Брат ми, благодаря ти много за лайкчето на шера, брат. Маринела Младенова Пенчева, благодаря за лайкчето, благодаря и за последването. Добре дошла на стримчето, надявам се забавляваш с нас. Александър Начев, благодаря ти много, брат. Благодаря за лайкчето. Валентин Павленов, здрасти, благодаря ти за лайка, брат. Лудница е, човек не очаква. Бавно, бавно, станцуваме в база и пазиме за момента. Добре, пазим Начев, аз ще гледам бе. По принцип нямаш да игра, човек. Обаче викам чай, пусна една игра и паре стрим. Гледах, но сега не е никакъв лонка. Продължай да си гледаш лонка. Бето, бето! Падна един. Той. Той ми. Сити. Само един ле? Еми имаше мит един, така че. Ох. Къде? Ола е вътре в лунг. Лунг вътре. Зим, бързо че ще вземе и АВП-то даже. Някъде ме... Вътре сдигава. Намирал е човек на 100, брат, не го оцелих. Ти фам, само се фарли бомбата. Голема грешка, брат. Така е, баце, така е, брат ми. Бягай да сейфаш, е. Честито. Но, як се пресах. Нищо, аз му взех 73 скъпаняка. Ще пари, бе. Защото те убиха след това. Да, времето. Бомбастик ще дропне. Бомбастик дроп. Той ли е? Иди и готи за мета. Питам, чето той ли е? Ей, запалиха лонга, брат. Не го грам, баба. То ме вика след 2 минути ти идвам, никъв го няма. Бах ти от трепките, брат. Прагнали си. Чакай, дай ли, лонга, бъчета, лонга е. Близко лонга. Малеш кихна. Не задава. Давайте един флаш и влизайте. Няма флаш, човек. Някой ще не гледа гърпоне ръжка и диня. Аз ще пробвам. Готов. Някой с мен готов ли да следваме? Аз. Мама, страх. Паза гръб от към T-Base. Какво? Ама нямате време, трябва да играете някак. Дай, на 3 секунди ръжкайте като... Давай, ръжка е някакъв. Погледни бе, 32. Натисна хеп без диска, човек. Тръгна ми гледа оръжието, мая. Никсона, да, ако има място, смисъл, не знам дали... Ако има място, с удоволствие, брат. Дай вземете един-два флаша, брат, аз пробвам да ръчна тия на лонга, брат. Айде на лонга, аз ти дам флаш. Аз ти фърна. Внимай, че аз фърна флаш на син съндък. Сори! Ма тук не трябва да кърнеш, брат. Лонга е чист. Ти директно ни претрепа с това флаш. Сори. Някой да гледа отзад. Сайт. Ударен е, обаче. Е на граната. Айде, момчета. Много бит енергично. Дайте, играйте, в план. Долу сити, сити. Мидъл е. Долу му залагам. Още шорта. Си ти падна. Оръжие би шорт. Оръжие къде има? Тук е много нъгъл. Нъгъл посок шорт. Нъгъл.
не пиквайте! БАВП! БАВП! Дай паун към него. Не дай пиква, по-добре. Трябва му свърни АВП-то, трябваше заедно. Богдан Степанов, здравей брат ми, какво става машинка, как си? Валентин Родонов, благодаря ти за лайкчето, брат. Тони Иванов, какво става машинка, благодаря за лайка. Валентински, секси, как си? Вале, внимай, че булката. Я пък купих АВП. Що така да направи? И аз не знам, човек, по навик. Ама без броня ли? Без броня, бе. Лошо. Трябва да се вардиш много. Дам флашка за шорт, слизай, слизай шорт. Давам я за теб, гледай напред, гледай напред. Лонга, лонга, близко, ръжка. Имам един набил. Мид 44. Стига вече, човек. Абе, бягай, бе, маняк. 58 съм взел с граната, да знаете. Това е мизерия. Това е мизерия, ви. Браво, дай към бъд. Това е верно, бе? Припара, бе. Ей, ток! Ток, беждах взе с ново зумчо, ще стане много красиво, братле. Чудех се към кой да скопна и реших, че двамата ще ги убия. Okay, айде ще взема, не знам какво да кажете, момчета. Аз съм много зле с момента, много се извинявам за което пичове. О! Аз ще мина през мит. Тихо, тихо, чуват ни вече. Тук ни чуват. И тая бомба я чуха. Това е ясно, аз си мисля, че ще фанеш ти брат на обаче на страни. Дай ти грам бъто. Два, бяло е пета. Близай, близай, стан. Аз съм шорта, това за гръб. Точно до. Близай на това и притех. Идвам, идвам. Браво. Един е брат, момчета, браво. Има ли оръжие някъде на Б? Има пета. Сити. Видяко, видяко. АВП. Ах ти ми взех го, вземи АВП. Има още едно, там стига. Тук е, тук е, близко е. Ще вземе друго оръжие. Горе се качи, горе се качи. Браво, машини. Оу, много яхна. Браво, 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 момчета. Дропвам дига. Аз мога дропна калашник съответно. Ако някой ще... Имаме пари, бе. Имаме ли? Да, ще вземат бига, бе. Да, ще взех и грамат. Нещо ме съмня. Ай на лонга. Син, навлизай. Лор мет един. Близко врати е. Флашна ти. АВП. Чакай, лонга сме го взели, не агресирайте много. Ей, аз съм с бомба, пичове. А, двама си ти. Гас, гас. Един близък си ти. И в гръб, елевейтър. Близък, близък, долу. Колко са на... Трябва пета сте, момчета. Нищо, нищо. Да е то да вземем, после ще аз ще махна катра. Още един елевейтър. Рампа ли е това? Къде е това елевейтър? Рампа, рампа, рампа. Ма то отзади, бе! Да, бе. Стан, то оцелен. И аз. Последен е Сити. Сити. АВП мисля, че беше, да. Ходи ако искаш към бъд. Това ми се чу нещо... Така е, като си на 7 всичко ти се чуе.
Само зумни към тяхната база. Окей, ти си играеш. Не, знаеш какво трябва да направя? Трябва да байтна към аврат. Пак да върна смисъл. Ръшкам, каквото стане, брат. Правилно. Молеца. Аре, да заложа поне за пари да имаш. Поне да имаш. Айде, сега ти си. Тъпо място заложих, човек. Не, това. Много. Той е бил на шиф човек от мидове, изнявам чета. Няма. Правилно решение. Да говориш, ако си заложил бомбата и той идва към тебе. Правилно решение, наистина. Това е подробности. Cyberpunk стил, бро. Това ми хареса, Вале. Изнявам се от момчета. Значи имате едно АВП минимум. Нямаме пари. Аз нямам. Не прекалено много. Да спомни... Окей. Купайте каквото искате, да. Аз играя как. Ти за мен ли? Има и за... Аз има пари. Има смок, момчета. Има смок. Сори! Ау! Сори, моя грешка. Влез на фонг. Извинявам се, но... Нищо. Аз не можа да скоча, извинявам се аз. Браво. Хитнат. Един мидър хитнат. Минеш 40. Много ударен, брат. Браво, момчета. Какво имаме долу? Чакай, дам флаш. Чакай, флашка. Ау. Няма значение. Върнете апитата към Б. Горе сайта ли? Миде, момчета. Качи му шорт. Трябваш да качиш шорт. Горе. Чакай, имам смок, да. И аз имам, обаче, аз към го убия, брат, три да тезим. Метни смок, амча. Горе, нинджа! Тъп смок. Добре де. Тъп, моя грешка, Вело. Нинджа имаш един. Нищо, дай тек. Голема грешка, вече. Как му хвърля този смок там, брат? Трябва да е флаша междуто. Нок се вземи една флашка. Никсън, да, ударих, брат, преди. Преди ме мисля, че ударих. Готинка. Лилав, искам, може ли ми флашнеш да влезна, да се пробвам да убивам? Къде? Еми, смисъл е така балсо на стената и на супер. Силва Томас, thank you so much for the like, for the follow. Дам Димитров, Роберто Никол, благодаря за лайка, момчета. Благодаря много. Флашна те, майко ми... Трима са на бъл. Нямаме шанс, брат. Как така, Направо нямам... Ей, те, братка, нектар, брат, такова, че... Стигал е човек, един да беше, чак да се справя, те двама ми скачат. Бак, те, какво с дялото това, бе, брат? Тук трябва да знаем поне 6 рунда, защото иначе много лошо. Да. Някой флашка, моля ми да дойде лонг. Хвърлих. Моли, няма какъв стане. Не, ти хубаво. Един се знат си ти от чорта. Сам си велич. Не си сам, гледаме ти отзад. Имам ми да внимавай. Как си с калашник то, бе? БАВП. Браво, машина. Имаме АВП на Б, така ли? Мит. БАВП. Горе на сайта, човек. С АВП-то и бахте мишките гадни. Е, с АВП-то, човек. Никсън, искате, нали?
На двата сайда по едно, но напълно. Аре, стига скачай да пикнима. Погледни, бе, брат. И той си спи на бъто, той не го оставя. Даве, даве, даве. Пик пак. Значи на лонга ще имаш АВП, брат. 100%. Пази бомба. Веле, видя ли го и той се търве? Аз го имах и такъв, брат. Да, играеш, бе, играеш. Ти ми бомба е. Имах. Ти ще гледа. Флаш, бе. Метни граната. Метни граната надолу. На хале, бе. Давай заради пуши катка. Влизай, влизай. Ти те гледа, не заспивай. Газ, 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 газ. Бързо залагане. И шорт. АВП. Ей, с такъв шорт. Е, добра АВП. Добра е, да. Калаш ли? Не. Сиди си. А! Браво, машина! Браво, браво, браво. Красиво беше това, брат, ево. Ей, добре, че много ги раз... Някой АВП да му се играе. Не, па аз много промо, ако не искаш. Ама нямам да ти дропят човек, ако взема армори. Имаш ли ти? Абе, без армор стан. Кой е типа армор в днешно време? Абе, без армор, това е другото. Шпаза бе, брат. Аз гледам отзад да не ръшне някой. Те няма ръшнат, брат. Един път ръшне, втори път. О, поръшна ми назад, отзад, лонга ръшна. Двама са. Лонга ли? Добре. Следите сайт, следите сайт. Те се върнаха. Дале? Не, привидно се върнаха. Значи, един да гра колата. Залагайте шорт. Ще про... Ма много бавно, бе, момчета. Няма, аз от бе човек се върнах, човек. Бето не опазах. Ма защо? Ма не де бе стан. После ги пази сайдовете. Те е ръжката. Дай се бижиме заедно. Да. Нямате много пари, дайте SMG за бе. Не, дайте друго ще направим. Влезте бе Under, долу. Добре. Тунела отдолу, аз ще метна смок, ще метна плашка. Как ще го играем да знам дали я взимаха? Аз да пазя лонга. Ще метна плашка и те ще ръшнат от шоп. Али бе? Абе, ела да ме пуснеш, ела да пуснеш. Слез се долу и чакайте те от Мити и от Шорт ще влязат. Нека не чуват, нека не чуват. Искаш ли го? Стане, ела ми клик. Не, лай, лай, не. Аре бе, момчета! Айде, ние сме. Не пи. Газ. Давай, вляза. Дядам един за скачона. Трима с глава, двама с глава. От лонга, Нокс. Няма какво направих на бей. Приключихте. Не сме, бе. Това ги правим. Пак я ще поигра. Е, върна ли? Да, бе. Как е? И двамата почнаха стрелят едновременно човек. Оня почнете стрелят с калашника и после това. Пет. Браво, Нокса. Внимай. Калашник близо и... Не, калашник върна. Калашник му върна на долу помит. Минус 96 с 3 удара. Това е... Калашник близо, АВП далеч. Беше положението. А17 цита 79 демидж, добре ли? Искате ли, някой иска ли дроп? Момчета, мога хвърля на калашници. Така се намерим за бътва да ги чакаме от другите позиции да дойдат. Айде. Те идват много бързо. Списал на едно място, ако тропаме те направо ръжка. Не бе, дай ми SMG бе. Е, свърши вече. Вземи калашника, аз съм бомба отзади. Много скачаш и ония пичи. Браво. Не може да отрази това. Не се взял никой. Отивам отзад да гледам аз. Ама АВП-то му изчезна, някой ги магаза. Ех, гаранция. Няма ни го остатва нас. Не пиквай, Нокса. Трябва да играем някъде. Смокват лунг.
Лонга ли? Смокнаха, да, чух смок от дясно. Не съм се бъркал шофта, нали? Да. Мит, отидоха към ма, мисля, че. Дайте плащи. Дайте право ме на ба. Идвам, ръчкам през ти бейс. Аз съм скал, че сега. Дайте двамата уръкват за... Шифни бомбастик. Ама бомба идва и нямаме толкова време. Как няма толкова време, бе, бабо кука, бе? Аз съм вече на бето, човек. Ахе, те са скар. Те са легали с нас, бе. Дясно. Да, той ме квит скалпна, човек. Не, няма смисъл да си издава. А, lower стан. Видя го АВП-та отзад. Да, видя го на съндък. Беше и предната. 20 секунди ласт рум. Няма, те ще чака, човек. Абе, пробай. Ай, какъв е шансът, бра? Не, той другия му е казал със сигурност. Давай, ма не, аз варя това, сминам оръжията да мога да хвърля смолк, че да вляза като идиот човек, разбираш и оня, докато сминам смолковете и той ми излиза. Е, бати шанса, ти разбираш, че е... Да я знам. Аз съм на бетом, чета. Аз играя дефенса. Аз гледам мид шорт. Някой да гледа шорт, да. Аз съм на бетом. Двама на сайт, един мид, двама бе. Чичо Зарган не се скара, много говорим. Така. Имам. Един топ мид. Вари, аз то правя. Един блида шорт. Чакай. Втори долу. Мид ниско. Мид долу, дай ба. Бомбата е мида. Идвам. Шорт. Топ мид бомба, Xbox. Един лонг. Плезе шорт. Стан, Видя го. Аз гледах горе на бето, оне. Знаех, че трябва да остана на бето, човек. Защо върнах? Нищо. Ще форсваме ли или еко? Да. Аз взех само едно дигълче, брат. Къде? Аз взех MP9 с броня. Без дехивки. Аре, лук. Охо! Момчета, трима ме стреляха, брат. Трима ме стреляха, човек. Охо. Те са легенди. Бето. B88. Съм взел. Много е малко. Трима бе. Двама са. Как да стане? Как да станем? 68 в 5 хита. Те са на всяка човек. Двама са ти бей. Лаво, Нокса. Ай, как съм сам бе? Еми сам си човек, те остават по на една плюнка всички. Ето, как да беше на уния кашони и на минус 60. Оха. Аз убих един и си играя с още двама и изведнъж гледам, вие сте мъртви. Ай, сега ви бе. Сега пробвам една тактика на лонга, ако стане, стане, ако стане, ако не стане, няма нищо. Ще пробвам пак. Ще дърга рънд пак. Оу. Пак ли шот на този бе? Ай, ти ли тука? Сори, брат. Много стрелят. Ааа, мен няма бърка, човек. Не съм играл търдена и се забавлявам, брат. Дото чувствам, че е там. Е, верно ли така стана? Бъто ви чувствам. Лонга, трима. Един да остане бъд. Аз там, бе. Добре, ти взел хубава позиция, тъй че. Няма спор. Ми да изглежда чист. Шорта. Лонг. Минус 68, дава на минус 68 шорта. Как?
Това беше та гладят ме да е той, бе, стига, бе. Ти шорта ли е Сити? Сити. Тага Сити. Как ми заби? Двама на по 30. Вътре, двама. Те са ли гадата не чух? Так, ще ми скочи да му уби, брат. Стой като... Стой като... Ааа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 a Петките 39 демеч! Петките 39 демеч с калашите, стига бе! Ааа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 a Бето ли си това? Тяхна кола са са ЕП, брат. Xbox. Ями! Ти чуете, играят супер организирано, бе, брат. Един ме чака в тунела, друг ме е хитнал вече. И другия просто ме е дълби в тунела. За какво говорим, аз не мога да взема позиция. Имаме бомба тук. Тук до мен е АВП, брат, на кола, тях на кола. Чу го на мид, мисля че. Да, да, на мид. Да, той си да е АВП. Давай, се играят бутон. Е! Браво. Не, не го взем. Ти, баш, с мене, бе! Къде имаш бомба, стан? Б. Не съм аз, бе. Не съм аз с бомбата. Не бе, нали каза, имам бомба тук. Смок? Не, имаме бомба тук, каза Нокса, а тя беше на мид. Браво машина, браво, браво. Аааа, да, да, не съм аз, не съм аз човек. Аз имах АВП на кола. Аз ви предлагам никой да не пи към мид те АВП, значи те пак имат пари за АВП. Да, имат. Габча, благодаря ти много за шервите, благодаря мило. Стан, ходи с АВП. Не, едно АВП. Да, бе, АВП-то, АВП-то на Б. АВП-то на Б, добре. Ма дайте да пробваме да смокнем това. Да смокнем мид. Аз, аз... Кришок смо, айс ти смокваш. Айм, че сега я да играй. Той е един, значи. Еми, я дай момчето, складно. Двама, двама стреляха. Добре. Смок на мид. Браво! Това си го запази. Уа, виждаш ли? Ако беше мост, не виждаш. Вземете... Нямаме мид, а имаме мид, добре. Много. Къде? Лонг? Тунел чисто, момчета, тунел чисто. Още един тибейс. Аз гледам със АВП към кола, брат. Ако мини зад кола, умира. Оранжев, пази тибейс, има тибейс. Лонг. Зад кола е, зад кола е, зад кола е! Аааа, ти... Е, абе, стан! Моля, не скриеш, бе, брат. Той ме преби, той ме, братле! Ясно. Минишот, минишот. Аз векам да го срещам това. Най-добре, бе, реално. Имаш АВП на мид. Гъзите направим преди, човек. Ходвай от тук, ходвай от тук, имаш 14 секунди. Или ако искаш, ходи на бето и се пусни по мид, после като изчезнат. Не мисля, че имаш шанс да вземе АВП-та. Мислиш ли? Да. То е по-високо. Ще го пади, а, окей. Не, настана на тето. Да, моето е горе. Неговото е там на ръба, където може да се скриеш. Тук зад кашона. Не, долу, намит, намит, намит. Аааа. Аааа.
Е, чак се... Е, ставам ли на път, къде го взеха? Не си ли спомнеш, че оттам го взе пак? Да, също. Много добре играят момчета, брат, ева, не са... Пичовете си покриват позиции. Ти не виждаш, че ти на всяка ръжка, че където пробият и влизат всички за секунда. Да бе, така трябва. Нямаме на бето никой! Бе, ти аз след два минавам, човек. Защо подява не ти играете толкова човека на мид? Като... Дайде бе. Аз минах. Аз исках да мина. И аз. Стига бе, човек! Трима, всичките са на шорт. На шорт са всички. Моля. Да, той много играе. Не, аз го ударих. Дали бе? Четърхите 78. Няма право. Четър хита му ударих на този 78, бър. Един на 78, другия 52. Смятай. Момчета, камикадзе мод, вземете помпи и ръжкаме лонга. Ми то няма смисъл. 15. Няма пари. Да. Лонга! Казах дай да си лонга, брат. Дама лонг. Е нашия на лонг. Алекс, благодаря ти, брат ми. Благодаря за лайка и за шера, брат. Още двама. Със колко, аре стига, бе. Не, той го репортвам, брат. Ще репортна и това, Тайпера, знаеш какво направи тук, що ме верува? Скача му и с ноу зум. Аре стига. Ма скока. Не, тя не знам нещо много... Дявам ви на това. Тайпера, каунта да му видим, бе, че. Прекалено си от смисъл. 122 часа в CS. Аре бегаш тук, мишка. Може да е фейк. 122 часа, брат. Ей, такива, брат, заради ти има такава странна игра, човек. Да. Защо хората ще правят 50 000 акаунта, човек? Абе, караш един акаунт и игре от него, човек. Защото много ги бият, разбереш и те влизат на долните ранкове, където сме ни. Няма да си. Ще играете ли още? Аз писам да направя още една и приключвам за днес към чета. Само ще си взема още една бирчка. Да, я ще си взема малко пита. Някой става ли, защото аз съм предвидим? Аз ще бат стои. Бат стои ли имаш? Кое? Нямам че остана ли ти писа? Чакай, ако искаш първо да пробваме бат стои. Да, давай бат стои, ако е онлайн, давай го. Ми пиши, че играе CSGO, не е в лоби. Alex.Bodrati, много за лайкчето, братле. Денислав Емилов, благодаря много, приятели. Благодаря, наистина, оценявам го. Само секунда, защото от който отивам да взема още една бирчка. Не съм в мулт да играем. За съжаление, трябва спът, че утре съм на работа, мали. На колко сте, Нокс? Кой набор сте? 9-5. Ехи, аре бе. Да бе, що? Много добре. Защото тук масово хората в този скорът са... Или 8-6, или са 2-6. Няма такива средно положение, няма. По-близка до старата веки. Да. Аз съм 9-6. Е, добре. Той Емчо е 9-6 и 9-7, не. Тя имам бацато, няма да май да се включи, така че стан като дойде си кани там него да очека. Емчо? Втори път ми си път днес към е бъзде.
втори път, първият път беше пагубен много. 16 на 4 май. Направо ни разсипаха от бой, човек. Малко спирам да говоря, пускайте какво сте. Добре. Младежи ние, кой чакаме? Там. Ясно. Отиде си вземе бира. Каза, че е имал някакво момче, най-вероятно нещо от стрима. И а, пускаме. Бе, то, нали ти кажа, аз стрима от стрима и... си спати. Тъпо е човек, защото... реално не, буквално не го познаваш, какво що идва е. И става много интересно. Почва ти инфа, да се схабва. Крайна сметка пием мушата, бавам в дискорда и приключва. Продължаваме напред. Продължаваме напред. Прав си. Не бе, абсолютно си това. Кива, изобщо не мога да ги търпа. Ми надигат те, ще ми се оплакват и... Абе, да не съм ти тука, майка ти имаш шатия, я бега тука. Ко пак се оплакваш, бе? Яка ни там, кой е следващия, който е претендент за бан на Дискорда, дето ще го каниш да играе с нас? Мило, знаеш, че биричката ми е любовница. Николай Петров, ако го намера, бачето, какво стана? Бачето няма да игра? Ми, пратихам покаване и излезна даже от CS-а. Не, може да е за човек, нормално. Може да днеска се е прибрал. Да, аз разбрах, че понеделник се прибирал, ама... Николай Петров онлайн ли си, брат ми, ако си онлайн на... Джонвей са директно човек. Който е FIRB лайка, човек? А, той то пича, дейте, как ми снял са. Бля, бе, косъма са, Джонвей. Гледам рай... Охо-хо-хо, Legendary Eagle, не. Изнявам се, че те инвайтнах косъм. Значи, скрин... Май, колко съм зле... Това направи, бе? Купих си стикер. Ай, исках да си купа... Косъм, че, сори, брат ми! Сори, не ти видях ранка, че си бая се дигнал, ево! Тия ранкове, бе. Раду. Раду. Какой? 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 Никсън, шаляга, брат. Добре, Никсън, не се преценявай, брат, няма проблем. Благодаря ти все пак, че отговори, наистина уважавам го, благодаря много. Никсън се отказа, их, тама викаш, ама кериш, Никсън. Мисля ли си купа такова спрей в играта? И такъв спрей си купих, че не казвам никой, купих си стикер. Пускам пе, човек. Пускай. Тук ли сме всички? Ноксито? Бомбастика? Човек сме. Нокси каза, че спира да говори за малко тук иначе. Ага. Бомбастика тук ли? Тук е, бе. Ей, мой тук. Опа, брат ме, какво става? Не, ние сме играли много с него човек, обаче той не беше такъв ранг, той беше... Такова беше Master Guardian Elite ли, какво беше? Сега ще го вземе. Сега ще вземе за какво става. Да вземе да отнесем до 3 звезди, вело. И вече, ако искаш да играеш с хора от стрима, ще играеш сам. Ме так, ще идваш ли? Играя само с сапортари човек. По принцип.
И с хора, които ги знам, кои са, що са? Ние ми така го знаехме. Да, да. Прав си. Добра забележка между Твелео. Нали? Така че това не винаги. Не винаги е гаранция, за съжаление. Да, да. Шема. Събота най... Петък и сълта сигурно няма да играе човек, обаче неделя предполагам, че пусна за 3-4 часа стрим, че стане шоу. Бяха готова фризер, бе. Айде, молец. Габча ще пробваме, не се предсе. Ще пробваме дали играеш CS. Само трябва да направя друг акаунт. Че как съм... Голд нова четвърка, братле, така ще ставам на силвър единичка. Да. Минус. Добре, нямаше ли за спрейовете с такова, бе, съм дъц? Мисля, че не. Отворих някаква тъпа капсула, брат, той ми се падна стикер. Е, готин ли е поне, виж, може да е някакъв... Supreme Master. Глупости, нали така мислях си отворя такова? Ма мислех, че ще има. Бакуци. То са няма намери игра си на другите ни човек. Това заради лемчето. Да, ама малко тръст фактора не ми харесва човек. Пък ние беше голям пичага, брат, ние сме играли... Голям пича пърси човек. Ма то той не е гаранция. Ей, такъв червен... Такива хуя айтем имах, защо ги разпродадох, хуя, брат, защо? Защо не ме дадеш? Ти видя ли, Вело, имам много очкика, брат. Това много очкика. Нали бях на стрима, кога го взе? Заедно ли бяхме? Аз толкова си спомням това преди тредена, брат, вари по ми. Не ще махна си на Урсуса, човек. Той е 100 паунда, нищо не е, брат. Ама Урсо е 2200, човек. Кадна ми го дам, брат. 2200 паунда, брат. 5000 лева за едно шо, човек. Представяш ли си? Кой е 2000 паунда, бе? 2200 паунда е тоя Урсо с найфа ми. Кой е, бе? Беше 2600. Не, бе, Урсо с найф Доплер, Руби. Аха. 0.01 му е wear рейтинга, човек. 2600 беше в скин... Порт? Скин порт? Аре, брат, е бах ти играта. Да, набира да хвам се лягаме, че съм уморен аз. Вашата лесна, аз работя. Не, ние не работим. Дай ми едно аукче, ми запази. Ник сега ще запазя, брат, хубаво. Ти какво е ягън? Той е готино. Ти даже не си спомня, че го имам това. Някакво такова римско. Дай танцот. Я нямам ли лилар за стрит, бе? Е, чупи тая клавиатура, бе, човек. Технични клавиатури, това е умова, то не може. Бе, аз така клавиатура си харесах за 10 лева. Аз днеска спечелих гивауей. Моя гивауей си спечелих. И спечелих нови слушалки. Да, бе, че старите много ме убиваха. Малки са ми и си купих тия Razer Kraken на деца. Чедните брутални, да, много добре. Стабилно, бе, да. Микрофонът чак влиза вътре в слушалките, може си го прибираш и си го вадиш. Я па ти! Да, бе, да. Мачо няма да има, бъркле.
Няма да има форт днеска, защото по принцип нямаше да стримам, трябваше в момента вече съм в легото, че утре съм на работа, човек. Утре, не, утре няма, ре. Неделя, неделя най-вероятно ще направя малко по-дълго стрим, че човек ще има Fortnite. CS ще има, ще има и Red Dead Redemption на сутринта, докато си пия кафето, докато се ориентирам къде се намирам, що се намирам. Ще имаме специални гости, да се надяваме. Скоро време. Наздраве на всички. Аз съм в много голямо настроение. Аре бе, брат. Манчо, благодаря ти, брат ми. Наистина оценявам жеста, човек. Благодаря за лайкчето, за шервайте, наистина. О, стащото е. Ти защо не ми изписало, бе? Павел Живко, благодаря ти за последването. Стаси, здравей! Отдавна не се се виждал. Каза, че не те харесва и спрева да гледа за това стрима. Аз не се очудвам. Тук ме игнорува, не пише, не лайква стримовете, викам бах, какво стана. Аз знам, че съм малко антипатичен по някакъв път, ама сега какво се прави, брат? Данката бег. Данката бълъга. Това ми е лоялен клиент, чака. Лоялен вюър в... О, на някой му се пие бира, брат. Трябва 5 секунди си взема бира. Аз се овлях. Нищо то на здраве. На късмет. Римската обчистка. Без специални са, гарче. Доста специални гости. Идва кралицата на гости. Е, брат, то не я намерих, да. Какво става тук, човек? То не я намерих. Бяга, е, бяга, е. Дева измислените и такова. Е, да, там по 20 лет да им дигат ранковете. Да, кой вика стащото, разсейваха ме. Знам аз колко са те разсейвали. Велео, стая бърдичка си ми. 6:15 часа имам, момчето. Е, мите, мите. Е, изчакаме още до 10 минути, ако не станеш, ще разпръцаме партия и ще направим нов врат. Момчета, сега ще ви кажа как ще почне да печелим, брат, като се смени ника. Дай съм дъци, не ми викай сменяш ника. Да, нали видяхме колко ти дадох съм дъци. Пак ти не ти ги дадох, брат, така ще издам, а я често си кам. Ще да се изям отвътре, брат ме. Те това беха моите съндъци. Мистик Мак БГ. Някой познава ли го това пич? Имаме двама още приятели. Кой? Блупър и Аймбот. Не ви познавам пичо. А, Аймбота, той дед псуваше. Добре, не, мерси, брат. Е, му дай някакви съндъци, бе. Е, мо. Емчо. Е, мо. Нох, спусни ми някакви съндъци, бе. Ей, нямам никакви и аз чакам да ми падне нещо да отваря. Ма аз нямам такова, аз ще си купа, ама не мога да си купа съндъци заради скапания стимкарт. Мога да си купа ключове. Ей, само се оплаква. Вика, може да си купи ключ, пак не може да си купи съндък. Да, бе, пак, това е тази глупост. Това е много тъпото е, брата, храбията. Защото ключ е по-скъп, разбираш, но аз ще гледат и вземат пъти, бати идиотите. Ема да си го направи. Къде да го купа този ключ? На какво да го купа? Ама аз от един маркет си купувам. Имам 60 цента. Айде! Ма няма ти да купиш, ще имаш такова. Има 7 дена cooldown track. На кое бе? 7 дена има, няма че на каквото и транзакция да направиш вече в Steam, имаш 7 дена изчакване. Верно. Много тъпо, брат. Е, аз само отворих един, ама пак това MP7 де, какво е червеното със сивото. Добре де. Остей, брат, пълен съм с него. Направи си регистрация в D-Market. А, не де. Там едно лев, примерно един долар. Аз такива валути не вкарвам. Не. Аз съм скептиш. Сайта е сигурен, няма сканът. Не бе, аз нямам проблеми с това, просто ти казвам, че такива по едно лев, че не вкарвам. Вели, че играе на грубо! Вели, той е за тея, брат ми. Ако удара още един нож заради твоите качеща... Ама червено бе!
Започнах са дъка с червен. Там са ефтини. Стига, бе. За... Междуто последните ми силно стоков чиста започват с червен айтъм, брат. Започва директно. Ей, пак започва с червен айтъм! Няма, брат. Няма, човек. Е, сега този път не започна с червен айтъм. Видя си един лилах там. Лилянски, какво става, машина? Да, не сме се виждали. Добър вечер, брат ми. Дейв С. С. Здрасти, Дейв С. Какво става, машинка? Имам за още на ковчеж. Аз ще отворя на фракторче, а? Да. Бе, ти нали искаше пици мици, ау? Моля, чакай, какво? Пица нали искаше? Е, аз исках, аз те питах 15 пъти тук ли си, ти не ми отговаряше. Къде бе ти каза, идвам за пица, аз казах добре. Сау ела. Не съм те чул, е кофти да е, след малко. А ви заедно ли живете? Ще направим една почивка, не, близко сме. Близо сме, близо. Ще направим една почивка, ще доизям 2-3 парчета и почна. Е, пътета! А, или на отъчкика! Бяги направя, няма какво му казвам, той... Канта му да дадеш една пица. Абе, момчета, ние сме скоро играем, смисъл... What the fuck, пича, one tap тиквата. Сашко има нещо, стой. Охоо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 Брат, мане, смисъл, не може да играя срещу глобал, брат, и да на третия хит да ме цели главата, излиза му тоя лантап, тя е молек, сал. Винаги може. Аз съм малко... Ем, че идват към вас. Първо, аз съм малко заради търст фактора, момчета, аз не ми и заради друго. Нищо, поне разграх чекиката, новата чекика, брат. Мида, после са. Мида, мина един синчак. Игра, още колко път ще го хитна? 3 удара минус 60. С дигъл. Дай бе, мали. Не, да това ще напомни, мърдът. Минус 52 в нашата база. Под... 5. Чета, правя една паузичка да си по една цигара. Аз съм още едно еко, брат. Е, да! Стар еко, по-май. А ги изяждаме? Абе, еко не си дано да ги изяждаме. Абе, тоя флаш, кой го тръгли направо? Аз без дискам. Бомбата е на секън мид, брат. Горе, секън мид. Секън мид горе на тераската е. Къде е тап? Абе. Ах, майка ти. Та бомба, брат, аз стигам да я взимам тя на майка си. Пребиха ме, бър. Видя го долу. Долу го видя. Бре, как ти целя два пъти над него? Два пъти над него, човек. То наше нещо много долу не ги игра. Бе, щом аз имам по 1-2 кила, братле, значи ялата е ясна. Не беше ни разцепат, от бойше ни разцепат там, а... Да, като минали те, брат. Ка набиха смешно, брат. Моля, през стената. Минус 70. Вон. Не ми връзва там. Я седам с тебе, Кини.
Кастеле, дяде го, брат. Три. Там ли? Не се видя нищо, заради гранатата. Не. Банан. Добре, върни. Банан Дигъл. 9, дясно, шорт. А това ще ги оправи. Че е да убил това. Пази, някой да пази гръб. Аз ще мит, аз ще мит. Мидъл е, мидъл е. Чух мидъл стъп. Не съм аз, не съм аз. Бон. Браво машина. Косън. Аз гейснах ли? Браво машинка. Си, брат. Косън, че къде се загубя, брат ми? Не съм те виждал отредина. Бачка ли, брат, какво правим? А, и аз така, брат. Няма начин. Ник съм ще нас. Мухът от бой, брат. Колко с бомба си? Да, да, видях. Аре, бягай, бе. От, предполагам, Мило те е взял, нали? Мило. Взявам бомба. Идвам. Дайте 4 на 2 сме, дайте промяна. Сити, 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 сити един. Някой да идва да залага. Защото тук е Атовичето. Атовичето съм сега. Да, да, идвам, към залагам. Към лонга някъде. Пак залагам запс. А, не, сити, сити, брат. Арка. Бяга, бяга. Бяга ли? Мога отида към Б. Имаш АРП на лайбрари стан. На... Давай, имаш време. Тук няма да се грамна. Не го търси, бе, брат. Да, не го търси, че е SSG-то. Дей, че тия... Да, мога да дропна. Аз... Голяма грешка направих, значи толкова се беше качил на козърката на тяхна база, където е на това. На водиничката човек, ще има преби като пуканка човек. Даниил Христов, много ти благодаря за последването, братле. Добре дошъл, братле. M.B. Благодаря ти за лайкчето, добре дошъл. Или добре дошла, не знам съответно. Браво, бе! Кой ме запали, бе? Двама банана. Двама? Иза ми на префайр, бе, брат! Той ми иза на префайр, стига, бе! Двама бяха банан. Бомба! То на бето, бе! Двамата са! Браво! Ау! Бе то браво, ама... Може сме стрима зум, бе? Е, може! Е, бас много! Ти много стрелят, бе, брат! А, направо невъзможни! Станислава Николаева ги ми е слушалки за статископ.
Въздържам се от коментари, Стаси. Велич, бомба сте хвърли, но... Ела, Вело, имаме много пари. Няма къде да идвам, брат. Бомба сте, гледай бе, брат ми, какво правиш? Банана ръжка един. 18 демидж, брат. Сдигал. Ти ще го оцеля някъде между щитеце. Емо, дроп. Бомбастък, сега се пипа. Да, да, траше, еко, ама изнервих се много, брат. Давай, изяжи ги. Колежан бе, брат, аз не съм пикнал и той ме уби през стената, буквално. Има ли трети за опита? Банана едваха. Мит, да. Е, добре да има, от Митко взех се това. А той се скри нашия. Тя ли е лиш? Ме той обе един и за това. Е, и се скри. Ми то така се прави, да. Той се беше скил. Чилът ли си? Много го видя, да. Чилът ли си, бе, човек? Еее, не бе. Ай, косвам, че брат ми да не си хакнат, бе. Не, той не го видя това отблъсна. Е, давай, ма стига, бе. Той знаеш точно къде са си. Ма стига, бе. Косвам, че не беше такъв ранг, брат. Не го мисли къде е. Той играе доста смело, като е сигурен, че е там. Е, той мене един е отдолу, да. Мене той това отдолу го уби. Това беше много тъп да го направи, брат. Аз ако бях, няма да го направя. Пробва. Ама пикнеш на мидъл мръжа, знаеш. Он е много мръсен, брат. Знам, ама... Мисля, ще го изиграя. Вилята, пляцна с новата чеки, казах. Де, водър ти за хощчето, брат ме? Дойдоха ми някакви гости. Апартамент е чисто.
Какво правим? Изчакайте, изчакайте. Изчакайте на, примерно, на 20 секунди ръшкаме АТО, брат. Скачаме като... Дай на 30. На 30? Оп, апс има, апс, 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 апс. Някой да игра с чайна, който трябва на 4. Лонга, от към Лонга 54 удара. Проверя, Болер. Ръшка, Болер. Бегам, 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 бегам. Болер е сега 5, чака. Дай да пазим, няма какво правим. Те са петима, човек. Браво, Велич! Ох, как ма се би купи тук. Ехе, хе! Стига, де! Мри, бе! Мишкотрон! Майко, как щях да цема на Илья земята? Видя ли колко мазно беше, Веля? Колко ти се бяха наредени? Аз и... Горе бяха... Горе бяха трима, последните секунди бяха трима горе. Нок ще минавам. Тъм не го бе, аз ще се попитам, брат. И аз минавам. Браво. Единия падна. Ми ти има един. Двама са бана, двама са. На 15 един. Един. Да. Секън ми. Ще ме ръшнат за. Браво бе. Секънд. Единият е минус 23, брат. Единият е на минус 23, другия е минус 85, човек. На 15! Оп! Остана той на... 77. Ходвай. От тяхната база те чува тука. Аз нямам много време. Имаш 40 секунди. Мога да стигнеш още веднъж два. Айде! Не му пиквай, брат, по-добре, сега пе. Нищо лично. Ай, джиджи! Ай, джиджи! Аааа, браво бе, рефлекс! Я лайте почивка, дайте почивка, дайте почивка, дайте почивка. Аз всеки път да ти викам, че он е по-добър от тебе, брат, да ги биш като разправени пишки. Кокошки. Извинявам се за езика. Пишки, кокошки. То също. Да ги биш като разправени пишки, това става течно, ти го казваш. Пил съм две бири, стига, брат. Нормално е да бъркам. Калиански... Калян Мокринов, благодаря ти много за последните, брат. Добре дошъл, добър вечер. Дев, извинявам се, брат, ама по принцип не трябваше дори да стримам, човек. Съвсем случайно реших да пусна... Се въздържа от коментари. Последния ергенски момент. Ти от тяло страни мога остана за работа, човек. Майко било. Steam ви благодаря, че закупихте. Steam ви благодаря, че закупихте. Един път няма да кажа Steam-а. Заповядайте. Бонус от нас. Давай, чакай. Чай сега Дико е тука в реката си хвърна стан и отива долу на Мираж. Ето, хвърнаш го. Сега да гледам, къде отиде на Мираж? Бега, бе! Бегаме! Флашбанг. Гангбанг. За какво ти беше тази апчивка, бе? Ми да изглежда чест. Да се свият цигава. Да срещнеш брадичката. Минус 46 апс. Колко? Минус 46. Ох, боже. Аз ще лети.
Мота! А, зад нас! Много помагаш. Е, имам предвид мида. Мида беше. Пази, пази гръб мид, пази гръб мид. Банана. Дома! Руини, браво. Браво, бе! Браво! Чак се бе! Какво се случи, момчета? Аз седа и гледам пала си по-добре, да виждам бомбата заложена. Леле. Не, аз един падна на мида и бях, не бях на много yeah. От секунд мид. Хвърляйте, косъм, че хвърля едно камашниче, брат ме. Късно казах, ама... аз не съм АП. Извинявам се за преди малко, който го запалих горе. Митима. Съвсем тук не беше наистина. То беше 8 рунда преди това. Мочета, някой от там е препарира, някой не видя какво. На столи. Той с пистолет, аз разчитах някой да ме покрива. Няма, ние бяхме далече. Ти разчиташ, ама... Много разчиташ. То смок, как ти е там? Гръб бе, момчета! Той е вътре пред нас в апса с АВП! Гръб, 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 гръб! Гръб, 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 брат ме! Гръб бе, вътре апс! А, те горе. Човека на ръчна, брат, от заря гръб. Що ни казах ти по-рано? Е, аз виках, ама ти не си от дискорда, брат. Докато се усетя, дай после, ари, в играта, усетя и то ти ли. Ще ръчна банана, братле, с граната. Алес. Това направо там да ръши към, давайте. Не, Никсън, трябва много да ме кериш, брат ме. Един да остане да пази гръб. Един мина ми. Пашвам. Пашвам. Чит. Дома са си ти. Брат. Добре, как се показва? Аз стрелям преди него, стига бе, човек. То не знам, май играе с 500 херца монитор, братле, разбираш, той навижда от нашата база къде сме. Не, просто не го ли видя като репикна, той репикна като бот, брат. Смисъл, аз ако бях го видял по-рано... Има Галил долу, има Галил долу. Не, аз ще е щупа главата на мида. Сега ще го побъркам. Момчето няма да знае къде се намира. И сега пари във мира, брат. Сега пари ми хана с... Изненада! Добре, как мога да вземат тия умници автоснайпер, бе, човек? Майка им... Да им нека дърници, човек. Давай, бомба, къде? Къде, къде? Али, на бели? Ато, чисто. Ато са чист ли? Дай се, ще разбереш. Един апс. Апса. Усети! Добре, чисто е. Вече е чисто. Залагам зад. Аааа! Четворка, брат ми! Добре, добре, стана, брат. Ева. Охо, те пуснаха пауза? А, не, раз, ласт раунд. Тия направо ги взривих тук с самата. Направо не бех и двамата на оптика ви чаках там са на теб. Аз докът са кикотех ти прибей двама. Подропнат. Айм се вземай. Али... Тя сърши. Аз съм вече шити без момчета. Мида няма. Банана. Не ти имаш един. Фууу! Беги бе! Чакай, ще флашна! Флашкам! Там е! Стан много си бавен, брат! То това беше тактиката! Един лонга е ляво! Гледай! Майка ти! Протек!
Я го толкова не отишъл. Ей! Мумия! Шудириш там, леля си? Видя ли флика, брат? Видя ли? Са, ти ма разстрой психически, брат. Аз се изнервих, се притесних. Пет сме добра, между другото. Ща да ги взема? Ти ще пиха от плъве, човек. Нормалния от плъве. Няма сме, но сме добре. Давай. Я дайте пауза, може да дадем пауза, брат? Не можем, дал сме вече. Ей, не мога да си я цигара, да му се ни чадам час. Точно заради теб я дадахме. Не беше за мен. Имаше време за две. Кой? Че. Нокс ти ли говориш? Да. Да те кикнем е сега от партито. Как ти я вземеш бомба, брат? Един на... Не ги пускайте, не ги пускайте. Мис. Върни само. Аз съм, брат. Оп, има тук. Сан има. Чувам ги. Бърса. Ръщнаха. Във всички са вече. Веля при теб. Смачкаха му тикото. Няма. Браво, бе! Играй. Играй, че нашите се бори с тях. Не му стигна воренето! Бореше, беше! По-точно казвам. Стилът си така не ръснаха, братле. Много тъпо. Няма, и ме ме приспах. Аз не трябваше толкова. Значи? Ма ти си бил много вътре там. Както винаги. Не бях вътре? Не. Аз бях на Зарево, аз бях в Сити. Въобще не съм пиян, господин полицай. Въобще не съм полицай, господин пиян. Взял съм ютилити с човек. Чакай, не хвърля човек. Нокси. Чакаме, брат. Има. Тук. Ръщаха! Идвам. Към бе. Си ти един минус, 20! Двама черт. Чакай. Те ме ръшкат! Двамата са хитнати. Черт. Внимай, че... Ще привесвам гол нова 3. Той няма откъде да вземе. Ще ти дропне назад оръжие. Няма, брат, няма. Не става! Не! Вълбщи. Ех, тая новата чекика още няма победа, братле. Поне заколих един с нея, футбол. Няма и ти има. Ще продам, брат. Ще продам гадна чекика. Ау, що стана, брат, Анасе? Помагите, пожалуйста, блият! Двама са на медиа, двама. Двама, един е долу каналя. Чува са апартаменти или тича. Аз бях на... Тука. И при мен има. Бомба. Идвам. Гледаме гора. Запалиха пит. Ръшкат ме. Ау, 92 съм взел. Граната. Нямам. Нямам. Аз сам ли съм? Фанта. Не го ударих, брат.
Момчета, тия ни насрах като терористи. Няма някоя АВП-Ц, бе. Абе, какво АВП-Ц, бе? Ти не можеш семката да стреляш АВП-Ц, бе. Я, давай. Давай на мидъла. Знаеш нашата работа. Чет. Ти изгърбяваме което, гледай само. Плътно, плътно в дясно. Целуваш стената и се молиш. 3, 2, 1... Аааа! Сори! Казах ти, бе, човек. Бях на бомба, брат. Не ме слуша, бе. Добре, а кой мина през мида, бе, брат? Според мен не трябваше... Ау, двамата. Япа ти! Браво, машина! Косвам, че те ги наказвам. Те от всяка дивата. Смок от мед, смоквам. По два пъти ги оцелих, те един път вжаха му сред. Нокче, я ми направи буста, брат. Да пробвам да ги дръгна през буста. В смисъл, нали знаеш за къде ти горе? Чай, сега ще кажа. Кликни, ей там. Ето къде, брат. Малко по-напред. Стой. Знаете сме откъде. Ама съм прекнал, да знаеш. Ясно ли? Аз минус 50. Моля? Аз минус 50 и още един. Секънта на 20. На 17 съм, брат. Стига, бе, човек. Какви са тия рефлекси, бе, да имам? 5000 херца монитори. Бет. Бет, момчета, бет. Бет. Не играй. Пичак, минус 63. Аааа! Стига, бе! Как в движение му отцелят, аз не мога да оцеля, бе, човек! Затварят с тебе си. Не, исках да отида да взема АВП. Пето преди. Аз това ми беше идеята. Баго, аз какво ще направим от две, те... Добав. Това не е реално, бе, човек. Това беше. Стига то, кой играл? Утре пак. Нема брой утре, бе. Не мога. Психически съм депресиран. Ой, че и по-зле, да е. Ма не, бе, цяла игра играе с това оръжие, топе, бе. Стига, бе. На минус 52 нож на банан. Чуйте ли беше, откато пикни и той стреля, бе, брат. А, той чувствам, че ето. Сади сега. Върни, не дей, че те убия. Баба! Не, трябваше да набиваш. Не съм набил, показах. Але, бради! Абе, ти без съм! Влязоха библиотека, бе. Сити. Сити е, да. Сити. Двамата бяха библиотека, бе. Библиотека. Те влизат като комбайни, разбереш ли? Тъп! Благодаря всички, които гледаха, приятели, приключвам след тази игра. Благодаря ви много, извинявам се за жагацията. Случвате и такива игри. Чай сега ги прави куч и взима 15-15 и прави хикс. Корече! Браво, момчето. Така, да видим дали падна ранка след трите загуби днес. Аз не съм. Не, аз продължавам с загубите и съм си и ранка. То зависи от какви играеш. Тие какви беха, я вижте някой, може да ви? Гледам аз.
са ни много интересни. До сега не показвам никакви рангове. А, всички са калашници, такива. Аааа, стига бе, какво бе, брат, стига бе, човек, той не е нереално, не мога калашник да ми играе такава, човек. Да, да, сър. Ти разбираш, че те префарваха навсякъде, брат, навсякъде. Да, знам, няма значение, благодаря много на всички за играта, момчета, наистина оценявам го. Благодаря, момчета, утре ще видим. Утре, от други ден, да, може пак, благодаря много. Приятна вечер. Айде, лека на вас. Лека на вас. Окей, чао-чао. Чао-чао. Ами... Колко беше, беше. Аре, печи. Утре пак. Лека-лека. Благодаря на всички, които гледаха, наистина оценявам го, приятели. Благодаря ви много. Лека и приятна вечер на всички, пожелавам, приятели. Дано да имате усмихнат и приятен ден утре, съответно. Всичко най-хубаво. Благодаря много, че бяхте с мен.